Hey, say, man. Hey, say, man. I bet you damn in the dog shit, nigga. You can't get lost soon as I can get strapped, on. Hey. You fucking with the right one. Baby goes on deck. It's the game, nigga. Hey. So you heard what I said, ho nigga. But know that I'm going for the said go, nigga. Try to cross the line, be a dead hoe nigga. Give a damn if you wearing blue or red, ho nigga. Listen, I ain't really much for the combo. I'm finna bring jump to your front door. RP Nando, shout out to Fernando, who give the key to me here under late pronto. Turn up through the night, fucking little mama, right? Yeah. Black diamonds like a knife. 100K, I'm precise. No hate, I ain't throwing rights. И здравейте, потребители на YouTube, аз съм DaniProts.bg и ще продължим сега с поредицата на Don't Starve, епизод 5, но ще изчакате само една секунда за звънна на един приятел. Той няма да знае, че участва в клип. За малко ще спра клипа, му звънна и ще продължа клипа. За сега че... Ами той няма да дигне, нека продължим с клипа. О, на 6-та. Значи това се пада епизод 5, а не защото бях грешила, това е било епизод 4, аз съм написал епизод 5. И сега си го поправите. Но нека продължим с клипчето. DaniProts.bg. Ще спра още веднъж клипа заради по-бързо. То вече заради. Да, аз трябва да си нахраня чичака. Да, аз последния епизод верно, че... вече. Аз последния епизод верно, че ходих да търся храна и намерих там го поправих малко. Сега ще ходя да... Да, всъщност и този клип ще бъде 2 нощи, защото, както виждате, последния път просто малко поиграх от последната вечер, от 6-тия ден и затова. Но нека първо намерим малко храница. Я всъщност за огнище, какво ми трябва? Окей, ще потърся 2-3 такива за лава. Ето, за да не вземе да се обърка нещо. Да трябва да сменявам лагерчето. Айде ми го дай. Добре. Я ще едно. Така, вземем ги те за всеки случай. Те тук няма ги барна за сега. Те са не ми трябва. Морковче. Още едно. Ще гледам да посъбера малко повече храна. За да се навечерям от лопата. Да, лопата. Щом имам лопата, имам и добра новина. Ще направя такова. Това ще е за сега. Немек после ще си ида в стари. Музиката ще я махна. Интрото, ако ви кефи ми, моля ви, кажете ми. Възстановихме се, ето е. Много сме прота, бе. Най-добре на тази игра съм аз. О, не! Там нощ май ни атакуват. О, не.
Дано не ни атакува в тази нощ, не помня точно коя нощ ни атакува. Ох, шестата нощ. Толкова ще го направя 2 нощи. Но пак ще ида да си потърся такова храна. Този сега вижте какво прави лопатата. Който не знае. Това прави лопатата. Видите? Който не ви трябва. И само още едно. По-бързо. Така. И сега да се върнем. Просто изкопава това. Например, 0 това. 10 бутон. Вече имам храст, който може да си създава такива боровинки. Малко бавно става, но става. Аз между другото вече отключих ли? Ако ти намерих. Защо все още ми е заключено? Майната ти. Нямаме таковата, но що вече чакаме таковата. Мисля. Това се създаваще, нали? Да. Това? Да, и от това се създава. Гарда. Но ме атакуват. Трябва да събирам такива, за да мозъка ми се подобрява. Това и това, само това и това трябва да ги нагледам. Живота, той е лес. Остана по-тъмната нощ. Тази нощ ме атакуват. Ох, няма да е тази нощ. Ох, мислех, че днеска ще ме атакуват. Паците. И аз само да видя мапа. Това старото ми огнище, вижда ли се? Това някъде е тук. О, жив съм. Аз само да видя колко. 8 минути. Жалко. Седмата нощ. Сейвинг. Добре, хай сега да ходя да потърся още малко храна. Бати, големи листа. Ще потърся още малко храна, че ми трябва. Това се нуждае, бе. Я чай мозък малко. Така. Това ми подобрява и живота, тъй че. Златна вода. Злато. Колко много злато. Аз събирам само те. Да. Аз май
Отива изкопаната лопата. Всъщност тази версия май не е пълната. Зайци, деца ми квичат тук, които май ще мрат. Тук сега ще излезе един паяк. Не смея. Добре, трябват ми и храна и растения, за да се образува, мозъкът се попълня. Храната не е толкова важна. Демек, за сега. Да имам достатъчно. Храна ще махам. Я това да видим. Приятеля ми звъни. Добре. Приятели, поздравете Darkstale BG. Приятели, поздравете Darkstale. Да. Да, бе. На игра. Кажи здрасти на хората, бе! Бате, кажи здрасти на хората. Кажи го и на български са. То някои хора могат да не знаят на български какво означава за това. Да, то обикновено канал говори на английски. Не знам. Майка ви шива на прасета. Не бе, майка ви скапа ни прасета, да е бе. Да му се не види. Всичките ми яйта ми отидоха. На Don't Starve. То сега съм на 8-та вечер. Не, най-много 5-6 минути. Не са много големи. Зависи колко искаш да ти дълъг клипа. Демек последния ми беше 20 и няколко минути, ама беше 2 вечери. Добре. Добре, хайде, чао. Да, този пич ми затвори за малко. И пак ми звънна. За малко ще позирам. Добре. Браво. Ето. Yes. Намерих камик. Това е добре. Капана ми! Има нещо в капана ми. Зайче. Какво? За 10 000 страдат 15 000. И да, този клип. Този клип да го направи по-дълъг. Всъщност ще го направя по-дълъг. Няма смисъл да го държа кратичък. И да. Потребители на YouTube, знаете ли какво? Може събота или неделя да... Не.
някои от дните да направя такова маратон на играта. За да просто по-дълго. За да по-бързо да превърта. Ти... Верно ли? Майнкрафт има превъртане. Като биеш Ендер Дракона, нали я превърташ? Значи, потребители на YouTube, тази игра ще играем малко. Ще играем още при 16... Не. Ще играем... Аз вече умрях един път. Ама там си сложих една плоча, дет ми при такова. Дет ми връща живота. Има една плоча, дет ти връща живота. Дет ти дава един живот повече. Коя? Потребители на YouTube, абонирайте се за Dark Steel. Нищо, че е ужасен геймър. Нищо, че е най-ужасният геймър на света. Нищо, че дали аз съм по-добър геймър от него. Добре, това не е вярно. Don't Starve. Що си изтеглиш? Dark Steel. Що си изтеглиш играта? Добре. Между другото, Dark Steel в неговия канал говори на английски. Не питайте защо, и аз не знам. Просто ще има повече абонати. Защото предишния ти, колко абоната имаше в предишния? Имаш абонати. Трябва да се подхрана огъня, а имам само едно дърво. От мен да мине, ще направя още една вечер. Всъщност ще направя докато не ме... ще играя докато не ме атакуват от него. То значи, че по-нататък те атакуват. Некви зомбите, не зомбите, а некви чудовища те атакуват. Нещо странно, все това. Някаква измишлятина на производителя. Това се яде, ти подобри живота. Това е много дава, ама дава там нещо. Значи, това трябва да ядеш. Това да ядеш от уния дет ви ги показах. А това да събираш цветя, за да се научи там, нали, се научи нещо като любознателен и за това. За Speeder Pros не се абонирайте, то е педал. За Speeder Pros не се абонирайте, то. Да, Speeder Pros, за него не се абонирайте, то е някакъв гей смотан.
Не се обиждай, Spider-Prots, но... Добре, щом Darkstyle казва се обижда, значи се обиждай. Що каза какво ще бъде? Той знаеше, че се е абонирал за мен. Знаеше, че се е абонирал за мен. Защо каза какво ще направиш? Споко, тази част от клипа ще изрежа. Ето тук, където каза благодаря, ще бъде изрезано. Да, и сега ще направим още една вечер и ще спрем с клипа. Не, чакайте, колко дълъг? 19 минути. Да, още една вечер. Вече откакто коментирам ги правя по-дълги, защото когато не коментирам дори са скучни. Имам доказателство. Доказателството се казва Darkstyle BG. Доказателството се казва Darkstyle. Че дори когато не коментирам, няма смисъл да ги правя дълги клипчетата. Офсет, да. Просто това няма смисъл. Добре, окей. Мен веднъж ме атакуваха, ама тогава не снимах. Юрибай! О, има! А знаеш ли, че акото... това не е ако. Никаква глупост. Знаеш ли, че има ако, нали, ако и като го вземеш и като го сложиш в огъня, знаеш ли как яко гори? Акото знаеш ли как гори в Don't Starve, много яко. Взимаш акото и го хвърляш в огъня и почва да гори. Сгори акото. Ама това е много странно да има ако. Всъщност не е странно. Не е много странно. Това, че е квадратно всичко. Що? И да я направят да не е квадратно. Да, всъщност, да, нещо подобно ще бъде яко. Както решат Mojang, така. Той истинските производители на Minecraft, кои са? Кои? Аз мислех, че са Mojang, защото нали куци... Те панари да не са продали. Много са смотани. Как може? Много ми дреме, що продаде, тя играта си беше яка. Ето и мога, ако Microsoft се постарат, могат да направят. Microsoft да не гледат този клип. Хващам се на баш, че няма. What the fuck, какво е това? Окей, ма не затвори, ти си говори там на английски. Аз тук ще ти пречи ли? Окей. И на коя игра?
ако ни... Добре. Сега не да умреш. Това е като 5 дни с Фреди, а нощи да не дни. Да. О, зайче! То в Майнкрафт има един тест черпак, дето лъкът прилича на пистолет. Да. Той има яки тест черпаци. То знаеш ли, че там един от тея в Майнкрафт той нали имаше там един ноч. Той какво беше? Не, имам предвид там нали имаше един моб ноч. Той какъв беше? Нали има Herobrine Ender Dragon и там още някакъв друг. Компютърът ми е топъл. Нищо. Само казвам. Казвам за потребителите. Те много им пука, ама. То няма какво да говоря. Тъй, че когато ми падна си говоря. Аз ще и те отровни, и те гъби, те ви намаляват това, ама ви увеличават сърцето. Което е малко тъпо, тъй, че аз повече такива не мразим. Да, чакай, що ми има птици, има и семена. Чакай, трябва ми такова. Свършиха ми дърветата, ще слагам клечки. Това какво става? Да. Трябва после да видя това какво прави. Много фу. Той призрак и той какво прави тук. Колко стана дълъг клипа? 26 минути. Дай да приключвам и там още да... О, фак. Ще ме атакуват. Майко, след малко ще пратя клипа, като му сложа интро и всичко да видиш белите очи. Дето то само той си ги представя, демек те не са реални. Ама ако излезнеш извън светлината, ще те убият. Нищо. О, фак, огън не ми спада. Нищо има такива. Окей. Да. Погледнете да работите горе. Добре. И това беше този епизод за сега. Очаквайте още епизоди другия път. И до скоро. Бай. Аре, чао. Аре, чао, бе. Ай, кажи чао, бе. Нали теб чакам? Добре, харе. Стига толкова чао. Ай, чао. До скоро. Кажи си канала, че спирам клипа. Описанието. Сигурен ли си, че ще ти видят канала? Да, бе. Чао!